Здравейте хора, както вече вероятно сте видели от заглавието, днес ще си говорим за това как да поръчаме от Victoria's Secret, какви са допълнителните такси, как да ги избегнем съответно, какви са занимавките, заслужава ли си и всичко на тази тема. Както и ще ви покажа аз какво си поръчах и през какви предизвикателства минах, за да мога да си взема след това пратката. Нали, да обясня защо исках да поръчам от Victoria's Secret. Супер често ми излизат клипове на някакви американки, които качват супер сладките пижамки, супер сладките портмонета, някакви такива неща от Victoria's Secret. И в България, както знаете, нямаме магазин. Съответно, евентуално ако пътувате някъде в чужбина, може да минете през техен магазин и така. Обаче, това, което най-ме изкефи, тъй като знаете, може би не знаете, но супер много се кефя на намаления, на така на оферти за спорта, дори понякога. И съответно в някои от видеята, които те качват, показват как има някакви много големи намаления. Нали, смисъл, примерно отиваш, купуваш си някакви неща на 50%, подарят ти някаква чанта, неща и си мисля, добре, аз как да разбера точно кога ще има намаление, че да пътувам тогава, нали? Малко и глупаво точно да си го таймнеш, както и да е. Но ми дойде на акъла, че то вероятно трябва да могат да доставят и до България и съответно тия намаления би трябвало да важат и за онлайн магазина им. И влезах да проверя, пише, че има шипинг до България. Има, като дори над 200 лева е безплатна доставката, а под 200 лева е фиксирана, което е супер. И е 20 лева, което е малко завишено, но някои български сайтове доставят с доставка близо 7-8 лева, така че not such a big deal, особено ако в моят случай доста от нещата бяха намалени на 40%, като тези дни направиха и по-големи намаления от сорта на, мисля, до 60%. И имаше наистина страхотни артикули, като аз изпуснах, защото си харесах една пижамка на обяд и изчаках да се прибера. Никакви размери. Да, доста често доста бързо се изчерпват размерите, но супер много си заслужава. И тъй като аз бях малко объркана как ще се случи цялата процедура и след това качих в стори няколко пъти за такива намаления в Victoria's Secret, след като вече бях поръчала и знаех, че е възможно, нали. Доста от вас отговориха на повечето, че никога не са поръчвали, някои дори не знаеха, че доставят до България или знаеха, но както при мен, нали, малко се притесняваха какви такси ще трябва да платят на митница, дали ще е голяма занимавка, ще успеят ли изобщо да си освободят нещата от митница. Затова правим това видео. И така, добре, айде да започваме с детайлите по поръчката. Значи, айде първо ще ви покажа какво си поръчах. Значи, първо си поръчах това, по-скоро карт холдърче, но аз си го ползвам за портмонета, тъй като вече се отказах от всякъде да ползвам големи, бълки и тежки портмонета, колкото и да са по-удобни, просто супер много място ми заемат. Пък харесвам малки чанти. Това е карт холдърчето, супер кют. Даже може да видите тук всякакви карти, с които съм го напълнила. И съответно има маничко отделение с ципче, в който аз си държа някакви 10-15 лева, които съответно, така, ако няма да плащам с карта, да ми послужат. Ако искате повече пари да държите, вероятно това не е вашето портмоне, обаче дори да носите повече неща в ежедневието си, може да го ползвате примерно за дискотека или ако излизате някъде на вечеря набързо и така нататък, не ви трябва супер много неща. Супер сладко и наистина адски много ме изкефи това дизайнче, което гледам от малка. И най-накрая успях да поръчам от тях след всичките клипове, които съм изгледала на чужденци. Супер сладко. Тук с VS логото. Мега сладурско според мен. И качеството е изненадващо, но доста добро. Аз наистина не очаквах. Колкото е, че ако тези ви дразнят, малко трудно бихте ги махнали съответно. Ама мен не ме. Доста са приятни дори. Някога си закачаме ключа, ако искам всичко да ми е на едно място и така. Поръчах си и още едно портмоненце, тъй като, както казах, те бяха намалени на близо 40%. Ще ви кача точните цени, тъй като в момента малко ми се губят. Видоха и така опаковани. Много сладичко. И това не съм го разопаковала специално, за да мога да ви покажа. Така. И това вече е малко по-голямо. Като тук ни е с етикетчето Victoria's Secret. Има и доста, знам, фирми, които внасят оттам и препродават тук, ама първо, че те не правят никакви намаления, а няма да платя някакви безбожни суми, особено за
Гледах чехлите им колко са скъпи и просто no. Но супер сладко е. Но може да се възползваме, нали, от намаленията на уебсайта, които наистина са супер хора. Аз тези ги взех за около 30 лева, нали, ще ви сложа точната цена. Просто супер добре, като това вече е по-голямо. Тук имаме 2 местенца за карти. Даже едно местенце, което е прозрачно, нали, съответно. Имаме... Това все едно се отваря. Точно така. И тук имаме още местенца за карти. По две от всяка страна. Това е супер. И имаме отново това отделенице, вероятно, нали, с тези за стотинки, в което може да си ги слагате и да ги затваряте, като то, нали, не е за цялата дължина, ами ето до тук приключва. Ако на някоя е важно, както на майка ми, ако няма да побере 1000 неща, не й трябва. Така че да, но е супер сладко, някаква много приятна кожа е. Мекичка такава, не мисля, че ще се нацепи супер лесно. Мега сладурско, не знам. Супер е това, мога да го ползвам за дните, в които искам да нося повече неща, че... Както виждате, аз почти нищо не нося, а тази е доста пълна. Буквално е на макс капацитет, в някои от отделчетата има по 2 карти, ама са мега сладки. И, нали, виждате какъв е размера. Горе-долу размер на една карта. Pretty much. И това отново е с... как се казва, като keychain, за да може да си го закачим за ключ или за чантичка вътре. И да. Третото нещо, което си поръчах, е един body mist. Е този на Vanilla and Dream, тъй като го засичах доста често в TikTok, примерно. Като, честно казано, не съм супер впечатлена от това как мирише и не издържа особено дълго така на тялото, което малко ме разочарова и вероятно ще го пусна в някоя група, някоя друга матка, ако иска да му се радва, тъй като или ще пита мама. Понеже, приятно мирише. Просто е доста лекичък. Аз се надявах да е доста по-силно така ванилена миризма. Иначе е доста кют. И той също беше намален за около 30 лева, мисля, пак ще кача цена тук. И последното нещо, което си взех, отново беше супер намалено и затова си казах дори да не ми стане. It's okay, с някоя приятелка ще стане. Как е паковано преди да го разкъсам. Но е една ръкавичка. Може да видите пак отново логото. Супер сладката ръкавичка. In my opinion. Която даже не съм пробвала. Ето така. И изглеждаше точно такава една мекичка, дано да не е много прозрачна. Честно казано, май не е. Като гледам. Може и да е малко прозрачна. Малко май е прозрачна, ще видим. Това ще го измислим, като тук има доста сладки детайли. V for Victoria. И съответно можете да видите и етикетчето. Доста е сладка. Доста е приятна мекичка материята, но доста се притеснявам, че май сравнително много ще прозира. Не знам. Ще ви служа клипче как я пробвам, вероятно. За да видите и как стои, освен ако не е супер прозрачно и докато не става за носене. Това са нещата, които поръчах общо взето, като пак ще ви сложа на екран, за да съм сигурна точно каква сумичка беше цялата пратка. Но платих 20 лева доставка, като те ми дадоха точна дата, на която ще пристигне и общо взето, нали, още при поръчка ми казаха на, мисля, 18 декември. Щеше да е при мен пратката, като бяха супер точни. Наистина на тая дата получих съобщение, нали, че пратката ми ще бъде доставена. Обаче оттам започна филма. Защото си викаме, това беше супер лесно. В смисъл, за какво изобщо съм го мислила? Даже не ми го спряха на митница, то положение. Да, ма го спряха. Тук един много бърз дисклеймер, че няколко матки в TikTok отбелязаха, че те са поръчвали от Victoria's Secret към България и не е било нужно да освобождават на митница. Тук не съм сигурна дали на случайен принцип задържат на митница или причината е, че имаше течност, а именно Body Mist в пратката. Реално доставят с DHL, поне, нали, при мен това беше кейса. И от DHL се свързаха с мен, че за да могат да ми освободят от митница пратката, трябва да им пратя 3 неща. Едното беше
еори номер, който аз нямах, тъй като не съм освобождавала нищо от Митница. И тук доста се бях планирала, само че супер лесно се изкарва. Отивате, ако сте в София, знам точно къде, в другите градове може би трябва да проверите, но реално отивате в офиса на Митниците. И това е точно до автогарата. Точно до автогарата в София, като може даже да оставя линкче долу в описание, за да видите нали, къде е. И влизате вътре, казвате нали, какво ви трябва на охраната, те директно ми показаха гишето, на което трябва да отида. Мацките знаеха точно какво ми трябва, като казах просто еори номер. Даже мисля, че нищо не платих. Да, точно така, нищо не платих. И буквално те ми нали, дадох си имейл, попълних една бланчица и след около може би 4-5 часа, буквално аз отидох сутринта и на обяд получих имейл, нали, тъй като в бланката си попълваш имейла, получих имейл, в който ми беше просто еори номера. Това е. Така че супер лесно, доколкото разбрах след това го преизползваш, т.е. ако пак поръчвам нещо и трябва да се освободи от Митница, това номерче реално служи, за да може DHL да го освободят от твое име. Доколкото разбрах, трябва им нали, такъв номер, за да те представляват. Така че да, това беше супер лесно. Второто нещо, което трябваше да изпратя, беше подписано пълномощно, което реално DHL ви изпращат. Вие трябва да подпишете, сканирате и изпратите. Супер лесно. И след това в просто документ трябваше да напиша, тук доста се чудих какво точно искат от мен, но реално ми казаха, че искат съдържание на пратката. И аз буквално просто изредих 4 неща, които са поръчани в Word файл, пратих им ги и това беше. Това бяха 3 документа, след като им ги пратих. Реално имате 3 дни, от момента в който 3 работни дни, от момента в който ви пратят имейла, че трябва да се освободи тази пратка, до момента в който трябва да сте изпратили тия 3 документа, като нали, както виждате, то доста бързо се случват нещата, така че не е драма. Особено, примерно, че можете още при поръчка да отидете си изкарате еори номер и така ще може да пратите обратно имейла, нали, да отговорите за някакви минути. Но след тези 3 дни започват да се наслагва такса, която поне нали, в кореспонденцията ми с тях разбрах, че е около 20 лева на ден. Тоест, нали, хубаво е така или предварително да си подготвите еори номера или просто да се позабързате малко. И това беше всичко. Така че буквално просто си платих 20 лева доставка и нали, направих едно разкарване до Митници. И това беше всичко. Така че със сигурност ще поръчвам пак. Доста съм доволна, особено от портмоненцата, роклята. Нали, ще видим как е. Тя нали, не е и за този сезон, така че беше малко shot in the dark. Обаче тези портмоненца са мега сладки, хора. Ултра сладки, супер съм доволна. И наистина бяха на страхотни цени. Така че, да. Ако имате някакви въпроси, може да ги оставите долу в коментарите. Също така, Instagram акаунта, в който казах, че съм споменала за нали, намаленията, които се случват в Victoria's Secret, ще го оставя отново в линча в описание. Като там генерално качвам и всякакви намаления, къде какво има, някакви супер намалени продукти, които ми правят впечатление. И така, ако се интересувате от пазаруване намаления, we can be friends. И така, хора, ако сте харесали видеото, може да харесате, да се сабскрайбнете, защото имам идеи да направя нещо като такава поредица, в която поръчвам от различни сайтове, например, както сега от Victoria's Secret, от Skims, от някакви такива неща, които винаги съм искала да поръчам, обаче ме е спирало това, че нали, как ще ми го доставят до България. Обаче Girls вече е 2025-та, явно много марки доставят до България. Така че ще се пробвам с някакви неща, които винаги съм искала да си поръчам. И не съм можела съответно само единствено. Не само единствено, основно защото съм нямала пари и не съм искала да моля нашите. Ама и защото съм си мислила, че са някъде супер, нали, няма да могат да ми го доставят или ще се изгуби някъде по пътя и така нататък. Така че да, ако ви е интересно, може да ми оставите някакви марки, които вие бихте искали да пробвате, които, нали, съответно се чудите как става доставката до България, за да ми дадете идеи. И така, надявам се да ви е било приятно и особено полезно и да си харесате супер сладките пижамки, за да се чувстваме готино, да се чувстваме топ. И ако хванете и намаление, I'll be the happiest. Така че да. Довиждане и до следващото видео.